Първо послание на апостол Йоан, глава 1. Това, което беше отначало, което чухме, което видяхме с очите си, което изгледахме и ръцете ни попипаха, за словото на живота, защото животът се яви. И ние видяхме и свидетелствуваме и ви възвестяваме вечния живот, който беше у Отца и се яви нам. Това, което сме видели и чули, него възвестяваме и на вас, за да имате и вие общение с нас. А пък нашето общение е с Отца и с Неговия Син Исус Христос. И това пишем, за да бъде пълна вашата радост. И известието, което чухме от Него и възвестяваме на вас, е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Ако речем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, лъжем и не действуваме според истината. Но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му Исуса Христа ни очиства от всеки грях. Ако речем, че нямаме грях, лъжем себе си и истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако речем, че не сме съгрешили, правим Бога лъжец и Неговото Слово не е в нас. Глава 2. Дечица мои, това ви пиша, за да не съгрешите. Но ако съгреши някой, имаме ходатай при Отца, Исуса Христа праведния. Той е умилостивение за нашите грехове. И не само за нашите, но и за греховете на целия свят. И по това сме уверени, че го познаваме, ако пазим заповедите му. Който казва: познавам го, а заповедите му не пази, лъжец е и истината не е в него. Но ако някой пази словото му, неговата любов към Бога е наистина съвършена. По това знаем, че сме в него. Който казва, че пребъдва в него, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. Възлюбени, не е нова заповедта, която ви пиша, но е стара заповед, която сте имали отначало. Старата заповед е словото, което сте чули, но пак е нова заповедта, която ви пиша, което нещо е истинско и в него, и във вас. Защото тъмнината преминава и истинската светлина вече свети. Който казва, че е в светлината, а мрази брата си, той и досега е в тъмнината. Който люби брата си, той пребъдва в светлината и в него няма съблазън. А който мрази брата си, той е в тъмнината и в тъмнината ходи и не знае къде отива, защото тъмнината е заслепила очите му. Пиша вам, дечица, защото ви се простиха греховете заради Неговото име. Пиша вам, бащи, защото познавате този, който е отначало. Пиша вам, младежи, защото победихте лукавия. Писах вам, дечица, защото познавате Отца. Писах вам, бащи, защото познавате този, който е отначало. Писах вам, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Не любете света, нито каквото е на света. Ако люби някой света, в него няма любов към Отца, защото всичко, що е в света, похотта на плътта, пожеланието на очите и чтеславието на живота, не е от Отца, но е от света. И светът преминава, и неговите похоти, а който върши Божията воля, пребъдва до века. Дечица, последно време е, защото както сте чули, че иде антихрист, и понеже сега има много антихристи, от това знаем, че е последно време. От нас излязоха, но не бяха от нас, защото ако бяха били от нас, щяха да си останат с нас. Но излязоха, за да стане явно, че те всички не са от нас. А вие сте помазани от светия и знаете всичко. Пиша ви, не защото не знаете истината, но защото я знаете и разбирате, че никаква лъжа не е от истината. Кой е лъжец? Освен оня, който отрича, че Исус е Христос. Той е антихрист, който се отрича от Отца и от Сина.
Никой, който се отрича от Сина, няма нито Отца, а който изповядва Сина, има и Отца. А колкото за вас, онова, което сте чули от начало, нека остане у вас. Ако остане у вас това, което сте чули от начало, то и вие ще пребъдете в Сина и в Отца. И обещанието, което Той ни даде, е това – вечен живот. Пиша ви това поради тия, които желаят да ви заблудят. А колкото за вас, помазанието, което приехте от Него, остава във вас и нямате нужда да ви учи някой. Затова, както Неговото помазание ви учи за всичко и е истинско, а не лъжливо, пребъдвайте в Него, както ви е научило да правите. Дечица, и сега пребъдвайте в Него, та когато се яви, да имате дразновение и да се не посрамим пред Него в пришествието Му. Ако знаете, че Той е праведен, знайте, че и всеки, който върши правда, е от Него роден. Глава 3. Вижте каква любов е дал нам Отец, да се наречем Божии чада. А такива и сме. Затова светът не познава нас, защото Него не позна. Възлюбени, сега сме Божии чада и още не е станало явно какво ще бъдем. Но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни Нему, защото ще го видим както е. И всеки, който има тая надежда на Него, очиства себе си, както е Той чист. Всеки, който върши грях, върши и беззаконие, защото грехът е беззаконие. И знаете, че Той се яви да носи греховете. В Него няма грях. Никой, който пребъдва в Него, не съгрешава. Никой, който съгрешава, не го е видял, нито го е познал. Дечица, никой да не ви заблуждава. Който върши правда, праведен е, както и Христос е праведен. Който върши грях, от дявола е, защото дяволът отначало съгрешава. Затова се яви Божият Син, да съсипе делата на дявола. Никой, който е роден от Бога, не върши грях, защото Неговият зародиш пребъдва в Него и не може да съгрешава, защото е роден от Бога. По това се разпознават Божиите чада и дяволските чада. Никой, който не върши правда, не е от Бога, нито оня, който не люби брата си. Защото поръчката, която чухте от начало, е това – да любим един други го и да не бъдем както Каин, който беше от лукавия и уби брата си. И защо го уби? Защото неговите дела бяха нечестиви, а братовите му правдиви. Не дейте се чуди, братя, ако светът ви мрази. Ние знаем, че сме преминали от смърт в живот, защото любим братята. Който не люби, остава в смърт. Всеки, който мрази брата си, е човекоубиец. И вие знаете, че в никой човекоубиец не пребъдва вечен живот. От това познаваме любовта, че Той даде живота си за нас. Така и ние сме длъжни да дадем живота си за братята. Но ако някой, който има световните блага, вижда брата си в нужда, а заключи сърцето си от него, как ще пребъдва в него любов към Бога? Дечица, да не любим с думи нито с език, но с дело и в действителност. От това ще познаем, че сме от истината и ще уверим сърцето си пред Него относно всичко, в което нашето сърце ни осъжда. Защото Бог е по-голям от сърцето ни и знае всичко. Възлюбени, ако нашето сърце не ни осъжда, имаме дразновение спрямо Бога. И каквото и да поискаме, получаваме от Него, защото пазим заповедите Му и вършим това, що е угодно пред Него. И Неговата заповед е това – да вярваме в името на Сина Му Исуса Христа и да любим един други го, както ни е заповядал. И който пази Неговите заповеди, пребъдва в Бога и Бог в Него. И по това познаваме, че Той пребъдва в нас, по Духа, който ни е дал. Глава 4. Възлюбени, не вярвайте на всеки дух, но изпитвайте духовете дали са от Бога. Защото много лъжепророци излязоха по света.
По това познавайте Божия дух. Всеки дух, който изповяда, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога, а никой дух, който не изповядва Спасителя, не е от Бога. И това е духът на Антихриста, за когото сте чули, че иде, и сега е вече в света. Вие сте от Бога, дечица, и победили сте ги. Защото по-велик е оня, който е във вас, от онзи, който е в света. Те са от света, затова светски говорят и светът тях слуша. Ние сме от Бога. Който познава Бога, нас слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. По това разпознаваме духа на истината и духа на заблудата. Възлюбени, да любим един другиго, защото любовта е от Бога. И всеки, който люби, роден е от Бога и познава Бога. Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света своя единороден син, за да живеем чрез него. В това се състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога, но че Той възлюби нас и прати сина си като умилостивение за греховете ни. Възлюбени, понеже така ни е възлюбил Бог, Той и ние сме длъжни да любим един другиго. Никой никога не е видял Бога. Но ако любим един другиго, Бог пребъдва в нас и любовта към Него е съвършена в нас. По това познаваме, че пребъдваме в Него и Той в нас, гдето ни е дал от духа си. И ние видяхме и свидетелствуваме, че Отец прати сина си да бъде спасител на света. Ако някой изповяда, че Исус е Божият син, Бог пребъдва в него и той в Бога. И ние познаваме и сме повярвали любовта, която Бог има към нас. Бог е любов. И който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога, и Бог пребъдва в него. В това се усъвършенствува любовта в нас, когато имаме дразновение в съдния ден. Защото както е Той, така сме и ние в този свят. В любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха, защото страхът има в себе си наказание, и който се страхува, не е усъвършенствуван в любовта. Ние любим Него, защото първо Той възлюби нас. Ако рече някой «любя Бога, а мразя брата си», той е лъжец. Защото който не люби брата си, когото е видял, не може да люби Бога, когото не е видял. И тая заповед имаме от Него: който люби Бога, да люби и брата си. Глава 5. Всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога. И всеки, който люби родителя, люби и родения от Него. По това познаваме, че любим Божиите чада, когато любим Бога и изпълняваме Неговите заповеди, защото ето що е любов към Бога: да пазим Неговите заповеди. А заповедите Му не са тежки. Защото всичко, що е родено от Бога, побеждава света. И тая победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. И кой побеждава света, ако не е Тоя, който вярва, че Исус е Божият син? Това е Исус Христос, който е дошъл чрез вода и кръв. Не само чрез водата, но чрез водата и чрез кръвта. И Духът е, който свидетелства, понеже Духът е истината. Защото три са, които свидетелстват: Духът, водата и кръвта. И тия три са съгласни. Ако приемаме свидетелството на човеците, свидетелството на Бога е по-важно. Защото това, което Бог заявява, е туй, че Той е свидетелствал за Сина си. Който вярва в Божия Син, има това свидетелство в себе си. Който не вярва Бога, направил го е лъжец. Защото не е повярвал свидетелството, което Бог е свидетелствал за Сина си. И свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че този живот е в Сина Му. Който има Сина, има този живот. Който няма Божия Син, няма този живот. Това писах на вас, които вярвате в името на Божия Син, за да знаете, че имате вечен живот и да вярвате в името на Божия Син. И увереността, която имаме спрямо Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, Той ни слуша.
И ако знаем, че ни слуша, за каквото и да му попросим, знаем, че получаваме това, което сме просили от него. Ако някой види брата си, че извърши несмъртен грях, нека се моли и Бог ще му даде живот. Сиреч, на уния, които се грешават несмъртно, има смъртен грях. Не казвам за него да се помоли. Всяка неправда е грях и има грях, който не е смъртен. Знаем, че всеки роден от Бога не се грешава, но оня, който се е родил от Бога, пази себе си и лукавият не се докосва до него. Знаем, че ние сме от Бога и целият свят лежи в лукавия. Знаем още, че Божият син е дошъл и ни е дал разум да познаваме истинния Бог. И ние сме в истинния, сиреч в Сина му Исуса Христа. Това е истинския Бог и вечен живот. Дечица, пазете себе си от идоли.